как се притива. Гергана, не излизай там, бе! Да, дей! Дай, Гери! Опа, не, Гери, това бърка. И как? Еми, случва се сега, какво? Чакай да ти снимам главата му. Голема рамче внимае. Тя ще са пипаста слепенка. Тя са чувърха. Добре, Тони! Браво! Браво, Тони! Върни. Нищо, Кени! Дешни, Гергана, говорете си там, пивота, Гери! На линията пивота! Гергана! Затвори, бе! Кени, крилото влиза, затвори на 6-тия метър кръка. Привесай! Кени, не привесай! Добре, Кени! Чакай, Кени! Другата посока! Браво! Айде си говори там на Гергана! Браво, Кени! Браво, Гери! Обърни ръка, Добре! Браво! Гергана! Преценявай! Тони! Вие участвате! Гени! Няма много да се юркаш. Пази така по среда, така по дъга. Да седнеш горе. И ръчичките горе. На широко, Кени! Не влизай предварително! Не бързай! 3 метра. Идете там, служи, иди до Тони. Гергана, отпусти наляво, бе! Абе, Гери! Гергана, надигравай, не дей високите в центъра, ти се буташ върху тях. Когато има дигравка, иди до Тонито да може Гера да скочи на това. Не бързай сега! Айде, търси! Пак се мълчи! Браво! Айде, върни. Айде сега върни. На Гергана! Вижи сега, ръцете. Кени! Не пускай, Кени! Кени, не пускай там, бе! Тя тръгва, предаваш я и си взимаш крайния. Не бързай! Край! Кени, учиш, де? Върни дете. Кени на линията крака. Виж близък! Кени! Тони! Така няма да стане. Гергана, изтегли си там. Тук на центъра изтегли, гледа играят на широко и се освободи от челния. Ай, са гледай, ето я. Искай! Отиди сега 3 метра и искай там. А где си насам, бе? Айде така, Дима, служи! Чакай, Геро! Отиграй! Абе, Гери! Абе, не бързай, бе! Айде,
бе, Суси! Влизат! Хайдите, отзад блъскват! Не бързай! Влизат си! Айде сега Петца. Милечки повече, гърдала ляв зад! Гърдала ляво, отиди хубаво! Там в средата то не застане. Не си пускай топката! Надирай се, надирай! Надирай още! Какво бе? Где си? Абе, пет! Там другите, какво служително ще прави тука? Няма да я пусни и това. Наберете за деца! Не давай да деца топка. Да си грабай! Излизай, излези, пускайте! Ти какво е тя? Ама вратар излязъл! Бах ти вратара! Изтървах нещо, ама. Как? Не, вратарът като излезе е там. Това ще да не може да мета. Ти може и свободно хвърляне или цене. Ама как, нали да изяде на съпрето, що да е? Играй. Дале, когато топката е във въздуха... Винаги картон ми го свирят на нас 2 минути. Не хем ме чешеш по гърба, хем ще се изгладат. Само при контра. Но остана ли контра Ама тук? топката е... Да, обладя, не е борба за Не, топка. ти говори. Играй, Кери! Връщай! Абе, Гергана, ела тука. Ела тука. Топката видя ли, че ли си за контра? Да ела, бе, ти тогава тръгна. И жамари, защо си си тук, като виждаш, че топката лети? Може да бягаш назад с лице към топката и да я увлади. Поправи си в нападението. Няма помен от играта ти първия мач. Помен няма. Пазят се лично. Елиминираш на 9-я метър за физика, отиваш на 9-я дигнати ръце и ти стелеш на тях. Какъв е смисъла? Какъв е смисъла да си... Добре, сестра.